Здравейте! Аз съм Иводор Ковачев, а вие отново сте с предаването в целта. В целта, точно в целта. Историите, които разказваме, вълнуват. Вълнуват мен. Аз дълбоко се надявам, че ще развълнуват и вас. Ако все още не сте ги гледали, сега е момента да припомня. Гледайте историите в нашия канал. Тази следваща история, как да кажа, ако мога да ги наредя по сила и по това способност да ни развълнуват, е отново с такъв заряд. Ако сте гледали някои от нашите истории преди, ако сега историята, която ще изгледате, отново ви развълнува, дайте един лайк, абонирайте се и нека стоим свързани. Вярвам, че има какво да предадем от нашето предаване и от моите истории, и от моя живот, и работа, и служение към вас, нашите зрители. Така че имам гост в моето предаване, отново с гост Ивелин. Този човек, като цяло, сега ще се опитам да разнища неговия минал начин на живот и естествено ще се опитаме да ви направим съпричастни на това как е живял, какво се е случило докато е ходил в тъмнина и как изведнъж е дошла една невероятна светлина в неговия живот. Но да не пребързваме, моя гост е Ивелин. Здравей, Ивелин! Здрасти! Радвам се, че, как да кажа, сме заедно и си тук в моето предаване. Аз познавам твоя живот от 7 години, но не съм сигурен дали някои от историите, които сега ще ни разкажеш, ги знам. Така че аз също съм в очакване, да знаеш. Кажи ми малко, знам, когато те срещнах за първи път, знам, че ти живееше дълбоко в тъмнината, в някаква дупка, занимаваш се с неща, които сега абсолютно незаконни, които сега, естествено, ако искаш, ще ни споделиш. Защо? Първо искам да... От какво семейство произхождаш? В смисъл, това семейство, майка, баща, ли те подбуди да отидеш на там или приятели, кръг някакъв приятелски сред... Кое? По принцип, идвам от мюсюлманско семейство. Баща ми, нали, от мюсюлманин и семейството му. Израснал съм. Те са били почти всеки път, ако се живеят 2 години родителите ми, 2 години са разведени. Цялото ми детство си го прекарах малко при баща ми, малко при майка ми. Никой не оставил от тях, нали, действително са ни гледали, ама като не са заедно и децата стават съвсем по различен начин в живота, почват да се изкушават от различни истории, от наркотици, от проституция и така нататък, за пари, за слава. И по този начин ние нас така се подбутахме чрез средата. Попадаш тогава в друга среда, нямаш контрол, няма кой да ти каже къде отиваш, какво правиш. Както ти скимни, както ти накъла, както те води чувствата, по този начин действахме. И така попаднах в такава среда. Самата основа от родителите идват, които, нали, не са били заедно и никъде сме израснали сами, то те подвежда изкушения. Добре, как... То не започна изведнъж мащабно, имам предвид, с престъпления. Не, нещо... Как тръгна? От пушени. От пушени. От пушени. То се вика, от цигари се започва, после от марихуаната. Лека по лека, то постепен. То не може да достигнеш веднага в това, докато не си в част. Той като бизнес е едно, както в един бизнес се влиза, иска се лека по лека, за да израснеш в тази сфера. По същия начин и с незаконните, с наркотици или с проституция е същата работа. Добре, ти първо почна да употребяваш. Да. И какво си употребявал? Само марихуаната първо. Първо само марихуана? Само марихуана, до доста години само марихуана. После? После амфетамини. После?
после и хапчета, екстазита, после и кокаин. Лека по лека се дигаше нивото. Добре, защо? Така, защото от някаква празнотия, от тъпотия, в смисъл си търсиш някъде свободата, търсиш някъде да ти е добре, да се радваш, да се веселиш чрез такава среда с момичета, простутки и така нататък. И някаква празнотия и всеки да се допълваш, дали с алкохол, дали с наркотици. Добре, ма успяваш ли да запълниш? За момента да, забравяш, ти е весело и всеки се вижда усмихнат весел, пък в този момент всеки с проблеми, а в този момент всеки в голямото нещо. Тоест, то е нищо. Добре, ти стоиш, въпреки че употребяваш това да запълниш празнина, стоиш празен ли? Това ли искаш да ми кажеш? Не, в момента не стоиш празен, в момента си изключил, забравял си, весели се, нали, напиваш се, нали, употребяваш наркотиците и в този момент ти си в друга среда с други хора и нямаш, ама на сутринта като се събудиш или като минат няколко часа и ти си пак в същото положение си. Никакъв, не знаеш каква цел, не знаеш нищо. Мислиш, че правиш нещо, ама нищо не правиш. Добре, това поредица, това се случва постоянно. Днеска се надрусваш, отиваш на бара, проститутки и така нататък, жени. Точно. И знаеш, че сутринта ще се будиш пак празен. И пак отиваш... И така. Търсиш нещо, търсиш да си в някакъв мир, в някаква светлина или така нататък. И се не успяваш. И си тъпчеш на място и даже и по-лоши неща стават, защото ти мислиш, че да по-добре вървиш, като взимаш сега, защото кокаина е скъп, само пари, хора, които има го употребяват и го взимат и ти си мислиш вече, като взимаш по-качествени, вече си напрегваш, вече голямата работа и друга средата и нали, израстваш и ти така се набиваш между шамарите повече. И ти затъваш Ти усещаш ли го, докато и върви този процес, усещаш, че затъваш? Усещаш, обаче когато получиш сума, когато се занимаваш с тези неща, като получиш парите и си мислиш, че си напред. Тоест, ако имаш плюсови, дали пари все пак са, нали, плюсовите са парите, ама това, което се тровиш и това, което взимаш и ти убива мозъка, това са по-големи минуси, те парите не могат да ти помогнат после за здравето. Добре, ти самия казваш, като вземеш парите и се чувстваш на плюс. Искаш да кажеш, че ти не само си спрял до това да употребяваш, ами ти си тръгнала да разпространяваш. Точно, да. Какво? Как мина от тук как от пушени, после аз си живеех в Габрово, имахме такова място, къде спокойно си сеехме, си гледахме сами, после си го нося в други градове. Тоест ти си като си в такава среда, ти намираш такива хора. Ти даже си произвеждал? Да, имаш и така си сеехме. Това верно? Да. Аз казах преди малко, че науча нещо ново. Очаквам да науча нещо ново. Аз си го гледах през прозореца, дали е там, дали някой го пипа. Защото малко тя съм в планината и те е по-страни до рекичката. И то постимо трябва много вода и реката близко и си го гледам, то става дърво. Колко голямо? Голямо става, те по 2 метра, 3 метра високи стават. Добре, какво пространство си засяла? Има ли много? Пример, аз съм имал приятел, нали, той е имал връзка, която е негов приятел до 25 кг. До 25 кг? И ти самия в къщи, там аз близо? Аз имам 4 кг, 5 кг, взимам си ги, слагам в мазата, слагам си ги в къщи, крия ги и после вече като ми се обарят, зареждах. Така е. Който иска, да. Добре, това в България? В България. И в България само с разпространение на марихуана само марихуана. Друго не. Добре, и в един момент какво сега? Тук няма история, в която някой да те гони, да те хваща, имало ли е такъв страх или не? Тук в България никой не ме е гонил или не ми идват на проверка или нещо от този сорт, нямало. Имал съм вкъщи, ако са искали, могат да ме фанат. В мазата съм имал. Цялата маза мирише, аз се опаших по едно време, го взимах, там го скрих на друго място. Защо? Защото мирише цялото мазе долу. Те са на всички кумши там. И то мирише навсякъде. Ти колко да го опаковаш, то си има миризма вътре. Остава си някаква миризма и си го скатах. После, ама никой не ме е закачал в България, никой не ме е... Добре, и после заминаваш за Германия. Заминавам за Германия, И там какво се случва? 2010-та. Там заминаваш за по-добър живот? Не, от тук аз тръгнах пак. Аз като се занимавах с наркотиците, аз се занимавах и с простутки.
Тука? Да, в България, в София съм си бил. По морето, в Слънчев бряг, в Златни пясъци. Какво означава занимаваш с проститутки? Не, че ходиш на проститутки. Не, просто си имах една, която с една тръгнах и после достигнах до 3. 3? Да, ама първо с една тук в България се запознахме и тя си бачкаш и заедно се запознахме и тръгнахме заедно. И аз почнах да търся обекти за работа. И така, лека по лека. Как и търсиш обекти за работа? Работа. Как ти търсиш? Намирам чрез приятели. Има си, например, частно апартаменти, има си клубови, дискотеки, барови. И тия 3 момичета работят за теб? Да, тези 3 момичета, ама първо с едно съм тръгнал. Да. И паралелно продаваш трева. Да, и лека по лека си се научих и в тая сфера. И в тая сфера си отворих очите. Така? Да, преди, да. Ама как съм издържал, не знам. Добре, накрая, кое те подбужда да заминаваш в Германия? Тук бяха ма били много лошо, заради наркотиците, защото съм тогава пък аз нов, нали, не зная за какво става на въпрос и си давам на всеки да пуши, целият квартал пуши от мене, всички се напушват и никой не купува дилърите и те са ме изкудошили мене, определят ми една среща някъде за някакви смешни пари, тогава 2008 година ли бяхме, 2009 за 80 лева, ама тогава си баят, нали, марихуана и аз съм с един приятел и те са маскирани някакви такива, запукаха ма 5 минути, така много хубаво ми дръпнаха един бой и оттам избягаха и аз не можех да работя повече тук, защото трябва да си плащам квартирата. Буквално бях зле, едната ми страна беше струшена. Да. И такова. И какво беше потрошен? Да, едната ми страна беше целия. Не мога да лягам, да ставам. Ми се помагаше на мене да се справя. И това 3 месеца поне най-малко няма мога да работя сигурно, за да мога да валя някакви доходи, за да си плащам тук сметките. И заминах за Германия. Брат ми беше там, чуда случая и ми помогнаха да отида в Германия. И оттам така си тръгнах. Аз отидох първи, стоях един месец, после си взимах момичето, което работи и на нея помогнах. Оттам ме вкарах вече в клубове и такива неща. Така ли? Значи там продължаваш? Там продължавам и там вече станаха една, път 2, път 4, лека по лека и там почнах с наркотици и там почнах с... Същия живот там? Същия живот, даже там повече, защото по-голямо, повече такава среда, после напред с нещата. Добре, там контрола не е ли по-голям? По-голям, обаче никой не ме правил контрол. Само един път, нали, ще стигнем до тая гледна точка, нали, как съм фърлял по време на контрол. Килограми и нещо съм фърлял. По време на контрол, да. И не можаха да ми намерят нищо, Ма добре, нека да разкажем тази история. Какво? Ти си в Германия, продължаваш същия живот, който си живял в България, да го водиш в Германия. Сигурно печалбите и приходите са по-големи. Да. Да, и там няма никой не застрашаваш, никой не се конкурираш с никой. Там е голямо, свободно всеки си. Всеки, да. И пак даваш момичета на... Да, бе, такива частните. На такива частни квартири. На български не го знам как се казва. Не знам. На немски как е? При нас е пуф. Такова, къде са само жени вътре, например, които работят само проститутки и там си имат и някои заведения, някои така. И те работят само за тебе и на края на деня или на седмицата се отчитат? Аз деца вика стената си, бяхме почти, нали, се заедно и каквото вади си го даваш. И аз си, нали, все пак и плащаш и на нея, даваш и някакви там, нали, гледаш, нали. Добре, ти съвестта не те ли бореше по едно време? Защото ти май по същото време имаш семейство с деца. Така ли? И добре, това... Не знам, аз не мога да си го обясня. Като се сещам сега и си викам как съм го правил това нещо. Не съм го осъзнавал както трябва. Виждал съм, че пречи нещо. Разбираш, че нещо не е наред, обаче нямаш силата, за да го спреш това нещо. Аз се прибирах от работа, всеки ден работя, прибирам се и за половин един час се оправям душ, оправям се и излизам навънка. Не може да ме накарат да стоя вкъщи. И жената, децата? Вкъщи са.
Аз не мога да стоя вкъщи. Нещо ме дърпа навънка. Отивам в един бар или там имам си някакви барови, които сядам на бара, сервиторки, хапвани, пивани до 1-2 часа и се прибирам и в сутринта в 5-6 пак. Добре, каква е тази жената търпи? Търпяла. А? Търпяла. Какво не ти прави проблем? Не ми правиш толкова. Викаш от време на време. Къде пак отиваш, защо отиваш. Ма не е така да ми каже, пример, от сега нататък или избираш този живот, или мене, повече няма. Виждаш, ще събира си багаж, заминай. Пример, щом така си решил, но тя си трябваше, аз го мислих, че това така ще продължи, ще върви така, нали, няма проблеми. Така се разбирам аз. Тя нищо не казва. И така. Добре, и самия живот, все пак дете, едно дете, това не те подбужда към някаква съвестта да става една такава, да те изобличава, да се казва, или... Не толкова. Това другото беше по-силно. Усещаш, разбира се, че трябва да не го правиш. Кое е по-силно? Това, изкушенията, които те карат да вършиш неща, които не са правилни, например пушенето, излизането, жени, живота. Просто си мислиш, че това е вече голямата работа за име, за слава. Той е такъв. Пример, много е добър, много харчи, много черпи. Състои се занимава, той е готин. Пък това са неща, които абсолютно глупости пълни. Временни. То, че временно и са глупости пълни, просто ти за мен са. Добре, и в един момент какво? Една контрола, какво? Това може би е момент. Да. Ма фанаха, че съм пушил, нали, марихуана и не само марихуана, и амфетамини, и кокаини. Спират ме полицайите. Контрол ми направиха, бях с две момичета, пак проститутки от теми на дискотека там в един квартал. Тя ги пуснаха си ходят, ме прибраха, взимаха ми кръв, взимаха ми всичко и излезе, че съм, нали, взимавам наркотици, употребявал. И ми сложиха забрана, изобщо да карам в Германия. Сложиха ми забрана и трябваше да изкарвам, да се явя на МПУ. Това е идиотен тест. И той, понеже тогава тези години аз нямах много немски, не че сега съм много добър немски, но тогава пък ептен не знаех. И то трябва да знаеш немски, излиза много скъпо и си оставиха така и си изкарах фалшиви документи. Имам и хора за там. Да. Имам и фалшиви. Не е смешно, ама фалшиви документи. И платих си, изкараха ми лична карта и книжка фалшива с други имена, с моята снимка. И работях, нали, аз съм по обектите и имах частен микробус, фирмен микробус. И той е натоварен с гипс картон палети и пък те са натоварили повече палетите, килограмите са повече и отзад буса е клекнал, аз не зная. И по едно време, както си карам на светофарите, гледам един черен Мерцедес, вади палката от това и ма спира, вика да съм убил. Пък през това време аз бях в склада, шефа ми се занимаваше с марихуана, имаше и много, гледаше. И аз какво да направя, всеки влиза и излиза, искат от мене ключови, ключовете са в мене за това депо, за склада. И всеки влиза и излизат албанци, това, и аз си викам, тук всеки влиза и излиза, чакай да видя аз какво става. Гледам кашоните пълно с такова, викам, аз ако взема едно, кой ще му усети мене? Верно. Да. И си откраднах, той е едно такова професионално направено, кило и нещо. И го взимах с мене в буса, и брат ми е в буса, и чучо ми е в буса, на баща ми най-малкият брат. И ние сме заедно, те знаят, аз съм си го сложил в една така чантичка от хартия, дето по магазините била. Сложих си карам и те ме спират. И аз стресирах се така, отварях да видим какво имаш отзад. Отварят, гледат цял палет гипс картон, ама той е тежък. Прекалено са сложили, айде на кантара. Карат ме на кантара 800 и колко килограма повече. И те са криминални и са много добри там. Учени са. Гледам в очите ми, вика, ти вика, нещо взимаш ли, вика, наркотици това? Напротив разпознавата, няма как да го излъжиш човека. И аз викам и да взимам, викам по време на работа няма такова нещо. Пак аз сутринта рано още се освежавам с това. И ме спряха, взимаха ми, прибраха ме в полицията, затвориха ме в една стая, държат се така малко агресивно. И дойде след половин час, 40 минути идва при мен, фърля книжката на масата и като тая е фалшива книжка. Викам, как ще е фалшива книжка? Тя е моята книжка, аз успорвам там. Успорвам до края. Те или успорваш и те с други имена, аз съм, не знаят кой си, взимах миланци, вързанки, маратонки и една хубава килия те е дебила, дан вратата и там. Затвориха ме.
Добре, намериха ли наркотиците? Не, да, чакай там. И аз паркирах колата, нали, и те ме дръпнаха за наркотици да ми направят тест по-надолу така, за сградата. И аз викам на брат ми, обаче му говоря на турски, понеже нали, говоря турски. Викам, брат, вземи, викам чантата там и я служи в твоята раница, от тях не ги проверяват. А той не си го слага в раницата, взима и го фърля в хръсталаците, един баяна вътре зад оградата. Идваха после, имаш нещо в буса, викам, не, нямам. Кажи, вика, по-честно, вика, ако имаш, признаеш си, ще ти по-малко, вика, наказанието, ако нали си признаеш. Викам, нямам, може да прегледате. Прегледаха целият бус, не можаха да намерят нищо. Иначе, ако бях сам, ако нямаше брат ми, нямаше да мога да успея да го фърля, ще да ме фанат с кило и нещо. После върна ли го или го остави там? Върнаха се. Върнаха се обратно. Аз не съм ги искал, обаче казах, нали, оплаших се, нали, смисъл такъв един, защото бях си нали, обещал там и неща, и към повече няма, нали. Обаче сутринта се събуждам, гледам брат ми ги носи и вика, как да ги оставя там толкова много, вика. И отишъл да ги взима и ми ги прибира. И аз после пак бях тъмън, нали, се отрекал и викам, после пак почнах. Сложи си ги шкафа, хем си пуша, хем си продавам на този основание и така. Добре, тия всички напомняния, ако мога така да кажа, тия всички стресови ситуации, ти не ги ли отчиташ като някакъв, как да кажа, знак, спри с този начин на живота? Няма, ти си, като се хванал в този път, докато не паднеш долу ниско, докато не си ударен точно като трябва, не спираш. Добре, ти как го... мислиш ли, че си стигал сега затварянето в килията, не е ли някакъв вид падане? Падане? Ама имам там аз, нали, други случки там, където, нали, те ме пускат, обаче аз се спирам след това, минава известно време и се спирам. Спираш заради това? Да. Заради този стрес, който получава? Не е стреса, имам обещания там. Така ли? Да, аз в килията съм си обещал, нали, и затова съм прекратил. И вече то спрях, лека по лека съм спрял с тези неща. Лека по лека не, за една седмица, 2 седмици след излизането от килията, мисля, че 2 седмици някъде долу-горе, сега не се сещам всичко, доста години минаха. Да. И спрях всичко напълно, всичко от един път. Стана изведнъж порядъчен всичко, човек, да, край, работа вкъщи и това е. Това е, да. Това е. И това е за колко време? След затварянето в килията, след това като излезнах, на сутринта, 2 седмици след това всичко съм изтрил. И след тия 2 седмици? След тия 2 седмици какво? Продължи? Не. А какво стана? Спрял съм с наркотиците, с проституцията, всичко съм спрял. Фърлял съм, изгорял съм, каквото имам, всичко. Да, ама това е тогава, когато се срещаме или не? Тогава ли? Да, този период ли? Този период е. Колко време? Аз това също не го знаех. Един вид, когато се срещаме с тебе, колко време след затварянето в килията? 2 седмици. Аз една седмица ходих с майка, защото обещах на нея, че ще ходя с нея там, нали? С групичката, която тя ходише. И след това аз пак си продължавах, защото имах едно много тъпо мислене. Какво мислене съм имал тогава, не мога да разбера. Значи, обещах, че ще ходя на богослужение с майка ми и си викам, нали, повече няма, спирам. Обаче отивам там, излизам с някаква радост, човек. Хубаво ми ставаше вътре. Излизам с някаква радост и викам, ще отида да се разкарам, да изпия 1-2 бири някъде. Защото настроение е такъв някакъв. 1-2 бири, то стават 5-6-7, то става 8-9-10, пък после айде тази, айде оная си виках, какъв грях върша аз сега? Те си работят, аз им плащам. Ужас. Да, какво мислене съм имал. Добре. И съм го възприемал това нормално в тези моменти. Искаш да кажеш, че в един момент си, как да кажа, си водил двойствен живот. Да, в началото, така да. Да. Какво в един момент ходиш с майка си на църква? Да. И става ти хубаво. Да. И какво? Излизаш и си... Излизам там и това някъде, защото ми в настроение, понеже съм в настроение, хубаво ми е да отида да си пина нещо, 1-2 уж, не повече. Ма то почва 1, 2, 3, 4, 5... Добре, това не ти, сама съвестта ти не се ли... Да, то тогава ми ставаше тъпо пък. Викам, сега обещах. Едно такова ми беше едно тъпо нещо, защото аз, деца вика, чрез чудо
се получи тези неща с мен, които аз изтрих всичко, изгорях всичко. Това за мен е чудо, защото няма как да стане толкова години аз, 18 години да се занимавам с такива неща, с незаконни излизания, пиянства. Колко години? 18 години. Айде сега да махнем. Не, излъгах 18, не. Аз съм 7 години сега нали, както съм спрял всичко. На 31 спрях, бе. От 18 до 31, това са пак Да. Доста години са. И с едно 14-15 години само с това съм се занимавал и изведнъж да го спреш така от рязк. Ти ще разкажеш тази история след малко. Може би ще започнем ще завършим този епизод с началото на твоята история. Просто като завършек на този епизод, който описа до детайли, поне доколкото е възможно, ако нещо се сещаш, добави, но... С лъжа съм живял, бе. С измами съм живял, нали. Лугал съм и тогава с семейството, къде отиваш, аз казвам, че отивам в приятелша, по-утре съм на работа, взимах си работници, пък аз отивах където работи простутката, там да спъзана, от там сутринта да ходя на работа. Много неща, които съм ги мислил. Брат ми като е бил с мен, той ми се е чудил. Тогава и той е бил с мен в живота, нали. Обаче той ми се е чудил някой път аз как минавам границите. Смисъл, това е много извън границите, много е крайности. Къде знаеш, че се е чудил? Защото ми е викал, как можеш ти, нали бе брат, как можеш да го правиш това, нали. Аз си оставах, нали, вкъщи семейство и си излизах и не се прибирах. За хляб излизах и уж за 6 месеца се прибирах. Така. Беше филм голям. Имаше ли случаи, в които излизаш и след няколко дни се прибираш? Имал съм, да. Имал съм случай, отивам да работя на друго място, пък аз не отивам да работя на друго място. Аз съм там с простутки, аз не работя. С лъжа, с измама. Лъгал съм така и съм си мислил, че правя нещо, върша нещо за пари, защото ние го правим за пари, за средата, за живота, за дискотеките, за яденето. Добре, като вземеш всичките тия пари и цялото това, нали, усещаш се, преди малко каза, усещам се, нали, добре, като ги вземат тия пари. В един момент те може ли да се спестят тия пари или където... Те откъдето не може да се спести. Няма, защото ти си в знание... Бързо ги вземаш и бързо. Ти си знаеш, пак ще взема сега. Те са бързо ги взимаш, нищо не правиш. Деца вика, утре ще ми се обарят още с 1 кило, ще взема 4000 лева още. Сега имаш 4... Лева или евро? Лева, тук в България. Тук, да. В България беше килограми, там вече играех на пакети, ама тук в килограми. И си викаш, що... Какво да ги държа или да ги спестявам? Да, сега ще взема утре пак, ти, защото имаш пари, това са пари вкъщи. Наркотиците, които ги държиш, това са пари, те търсят сами парите, ти не ги търсиш. Те те знаят, къде си, бе, парата те търси сама. Ела ти давам 4000 или 2000 че да се видим. Те те търсят парите, ти не ги търсиш въобще. Ти си стоиш къщи, в кафенцето, цигарката, чакаш, говориш, так. Добре, това ли е изкушението, бързите пари? Да, и това е изкушението също как. Многото пари, бързите много бързи пари, много пари, как ти си, сега какво ще направя? Не си даваш зор много. Не си даваш, не Добре, имало ли е страх, че всеки момент, че... Имаш пак едно такова притеснение, криш се, да не те видят, да не те знаят. Много. Пък при мен аз съм се раздавал малко, не съм се пазил много. Целият квартал, тук къде съм живял в България, целият квартал пак от мен никой не си купувал. По 15 цигари, по 20 цигари съм свивал, ги събирам в детската градина. Всеки ме пита после къде съм, за да мога пушат и те. Защото на аванта и... Не съм се крил много, никой не ме е такова. То са били такива години, може би. Нещо съм се разминал аз. Има нещо тук, чудно ми е по принцип. Имам приятел, който за 14 грама лежа 2 години. За 14 грама, представи си, са 4 цигари обикновени. Ти си имал в мазата? Килограми. Това е някаква наистина божествена протекция. Някакво чудо съм се чудил. Дома даже съм крил, имал душник в баните, те панелката, имал душник. И аз има една дупка горе в удушника, махнах капака, сложих един пакет 150 грама, съм го нагласил за другия ден ще дойдат да ми го вземат. Там, дилърчета някакви. И по едно време се прибирам вкъщи, гледам, няма го пакета.
Обаждам се на майка ми. Майка ли живях тогава са заедно и питах някой, викаме, пакета къде е там, виждал ли сте? Не, вика, аз не съм виждал нищо. И какво правя? Няма го пакета. Режа с зегето, режа тръбата, чак режа вътре в апартамента, цялата тръба срязах и то паднало под мозайката и някакъв кабел го е фанал, електрически кабел го е фанал с заклещел и си го бретна с ръката и си го взимах оттам. Цялата в баня съм щупил за 150 грама трева. Представи си колко голяма глупост. За тръбата съм срязал. Баща ми се прибира, гледа тръбата, що е срязана. Той го нямаше от България. И защото по принцип ми страх и респект от баща си. И нали, тогава не сме мислили, и че и страха, защото той го нямаше и в Германия и ни правим в апартамента режим, трошим. Да. Добре, и така като завършек, всъщност на този епизод, както казах, ще си добре дошъл и да продължим, защото историята става все по-интересна и по-интересна. Какво би казал за този период? Как го определяш? Как би го определил? Като период на имане, но на страх? Или на гордост, но как би го определил този период? В няколко области може да го сравня, защото пак казвам, нали, на всеки му е добро дошло парите. Никой, нали, в този момент, в този живот, който съм живял, на кой да му дадеш 1000-2000 лева, ще му са добри дошли. Да, аз те питам, нали? Знаеш, що те питам? Защото доста хора ще го гледат това и твоите думи, и може би доста хора, които се занимават с това. И може би доста хора, които обмислят да започнат да се занимават с това. И ти ако опишеш този период на вау, аз съм, нали, боса и в един момент заслужава ли си да се отиде в тая посока и ако да, защо да, и ако не, защо не? За мен абсолютно не. Защо? Това са неща, които само ние си мислим, защото самия мозък, самата психика, която ние мислим, основата са парите. А пък не мислим, че вместо тези пари, които ги изкарваш, докъде могат да те заведат? До затворища, до убийство, до боища, до инвалид могат да набият, че могат да си инвалид да те оставят. И ти си бил почти инвалид. Аз съм 3 месеца бил, аз имам даже белези по краката, които са ми останали. Имам тук, където ми е надуто, още не се е махнал, така се е останал. Имам на ръката също, това тук също е така, его. Самото издунка, той пак е от арматура и бухалки. Значи, тези пари, които се вадят, аз съм съгласен да си работя, чисто да съм, с чиста прехрана, чиста работа. 1000 лева ще взема, ама ще спа спокойно и ще ми минава как трябва деня. Искаш да кажеш, че би предпочел сега да вземеш 1000 лева? Точно. А пък преди се можел за същия период време да вземеш 10 000. Ти го взимаш за 5 минути, 10 минути, за 1 час, само за една среща ги взимаш тия. Какво вземаш? Тая е голяма сума, 4-5 хиляди лева, примерно, 1 кило, 2 кила. Колко ще продадеш? И си готов да замениш тая лесна печалба за... Със сигурност, защото това те води на тебе Ти си в дъното на ада, ти си в дъното на шахтата, на канала, на втинята. Ти си мисли, че си напред, като вземеш парите. Ама това е само измама на самия мозък. То ти промива мисълта на тебе и ти си мислиш вече, нали има там сега голяма работа, ще взема 100 000, ще лежи една година. Ама това не е една година, то си идва после и последство. Не може ти да си мислиш, че като си взимаш парите и вече... За мен това е много излишно. Излишно е. Не знам за другите хора как мислят, ама за мен аз съм го преминал толкова години, не съм му видял да се вика берекета. Така е. Няма. Просто загуба, голяма загуба. Загуба на време и на енергия. На време и на всичко, ти си и психически, и душевно всичко отива в тебе. Ти ставаш различен. Усещаш, че нещо се разрушава. Да, ти нямаш и сън, нямаш и спане като хората. Ти лягаш, ставаш с това нещо, с това замислене, как да отидеш, как да направиш, къде да продадеш повече, как да завъртите по-голяма сума, по-големи количества. Това постоянно е в стрес, напрежение, обаче в този момент, нали казвам, самата пара, която ти е главата, ти даваш от себе си, се раздаваш и в един момент може да се пръснеш за секунди. Нямаш как да го... Даже се викаш, какво стана, защо стана така сега, за какво се озовах, не можеш да разбереш как попадаш даже. То става всичко в крачка по крачка. И явно това те довежда до решения, които
решения. Първоначално тръгваш с майка си и после в един момент се срещаме с тебе на едно домашно събиране, което предполагам, че няма да забравиш никога. Никога няма го забравяш. Важно ли беше това? Много важно. Много. За мен аз не съм виждал такова нещо. Аз съм чул от майка. Майка ми, нали, вярваща 25-6 години. Ние от нея знаем, нали, мамо, това не е хубаво, мамо, това не е така, нали, Бог не обича, нали, такива неща, нали, ние си мисли, добре бе, майко, знаем ли сега, не стига сега, чакай сега, ми се живее тогава, нали, викам, чакай, порасна, като стана на 14 години, ще дойда с теб, обещавам. Обещаваш ли, мамо? Обещавам. На 14? Да, като стана, защото съм по-малък. Аз ставам на 14, то ми се живее още повече на мене. Аре, моето момче, нали, как е стана на 14, дойде с мен? Чакай, бе, майко, чакай 18 да стана. Чакай, бе, майко. Аз ставах на 18, още повече ми се живее. И така по този начин... Но накрая разбираш, че този живот не е твой живот. Накрая, да, разбирам и наистина разбирам, защото не е напразно това. Но обещай да разкажеш следващия епизод за нашата среща. Да, супер е. За мен това няма как да не го разправям. Това са истини. Това са истини, които направят свободни нас. Да. И истината е, че когато сме живеем в един стар минал живот и изведнъж да разбереш, че това не е живота, за мен е нещо много голямо. Това ме държи във вярата. Нещо, което аз не мога да го разбера как станало това нещо. Това те държи в вярата. Добре, ще разкажеш за това повече. Скъпи приятели, не мога да прекъсна, как да кажа, искам да прекъсна разговора, за да не продължава твърде много и следващия път да има нещо продължаващо интересно и за мен, и за вас. Както ви казах в самото начало, в разговора аз разбрах толкова неща, които въпреки че го познавам от Ивелин от 7 години, разбрах неща, и чух неща, които не бях чувал. Много се надявам вие да сте намерили себе си в един такъв разказ. Много се надявам да сте били насърчени от един такъв разказ и удовлетворени, че сте част от това предаване, като харесате епизодите, като коментирате някой от тях, като се абонирате за YouTube канала ми и дадете възможност да се разпространи максимално повече хора, да достигне повече хора и така да станете съучастници, да се казва, за доброто послание към повече хора, които имат нужда от него. Споделете го, ако ви е харесало. Аз съм щастлив да участвам в трансформацията и променения живот на хора като Ивелин. Очаквайте ни следващия път, няма да съжалявате.